Росен Петров, трябва да му благодаря, че не отиде при Кеворка. Благодаря. Здравей. Здравей. Това е голям жест. Как си? Защото Кеворк е наш учител. Опитам се да направим разговор без ирония. Знам, че Добре. искаш да си ироничен, но как си? Добре. Не се оплакваш? Не. Ще задам въпроси от Фейсбук, нямаш нищо против. Както кажеш. Само да кажа нещо за господин Първанов. Да, преди тебе, да. Дед каза, че е бил на колене и е дигнал БСП. Да. Господин Първанов е бил на колене само пред ДПС. Защото той бе избран с техните гласове втория мандат. И защото той направи тройната коалиция. Той вкара ДПС във властта. А сега да не се прави на патриот. Хубава забележка това. Да. Гледай сега. Ти за колко пари работиш в BTV? Ще ми кажеш, ако искаш не ми казвай. Искам това е началото на един дълъг въпрос. Това е тайна, ама не съм много. Не съм много. Да. Добре, това обаче е ясно. Аз не съм продуцент на предаването. Точно така. Аз съм водещ. Точно така. Те са ни пари хикс, нали така? Да. Продуцентите изкарват тези много, пари аз не. сигурно не бяха лоши. Продуцентите да са живи и здрави, веки изкарват. Обаче, сега как ще се издържаш? Аз за себе си зададох този въпрос. Да. Ако вляза аз в политиката, с какво живееш? На политиката има ли заплата? Имам си спестявания. В политиката няма заплата. И трябва да ти повярвам, сега живееш на спестяване и ще работиш за народа. Не се заяждам, казвам, питам те, защото много хора ще кажат. Няма как друго да е. Как се... нали разбираш, в политиката се говори, че се разменят много пари, куфърчета и други неща. Да. Но това и аз го знам. Да. От това ли ще живееш ти? Не. Как ще живея с това, с което съм изкарал до сега. Аз правя жертва. Защото ми писна. Какво ти писна? 25 години. Първо пишех като тебе, нали? Да. После пишех, после станах водещ. Да. И се си говориме. И какво се случва? Нищо. Нищо. Искам да действам. Искам като видя някоя мутра да я... Какво? Прасна. Не бе, така е. До кога само ще говориме? Време за действие. Алабализми. Държавни субсидии. Пари под масата. До кога? Първанов. Много е честен. Станишев също. Бойко, да не говорим. Местан, да не говорим. Айде стига толкова. 25 години. 200 000 българи са загинали за тази държавица. Затова ли ляха кръвта си? Затова ли пенсионерите бачкаха като луди там по време на социализма? За да продадат 9 000 завода за по 1 лев. Да има ремедета, масова приватизация, касова приватизация. Писна ми на... да не ти казвам на какво. Патетично е. Не ти вярват. Патетично е. Кой не ми вярва? Мисля, че не ми вярват. Вчера бях в едно село. Всички ми вярват. Днес бях на митинг. Всички ми вярват. Не бъркай тия, които влизат в интернет с хората, които живеят в България. Има резонно за това, което питат, но след малко. Ми питай. Диди Стойчева. Питам веднага. Диди Стойчева пита, защо избра Бареков? А кого да избера? Тя пита, не виждаш ли завишената самооценка и патетика? Патетиката ме също ме дразни. Не дайте да бъдете патетични. Мисля, че има някаква завишена самооценка, но той уляга човека. Той, ако не е такъв, няма да води партия. Какво искате от него? При кой да отида? При ВМРО? При ВМРО? Те са с него. Къде са ВМРО? При кой да отида? При Станишев? При ГЕРБ? При ДПС? При ДСБ? При кой да отида? Че Бареков е най-чисти от тях. Какво го плюят? Да е бил във властта. Чакай! Бил ли е във властта? Бил ли е министър? Крал ли е? Аз бил ли съм? Да докажеш на Бареков. Основният въпрос е, защо го направи? Не съм му адвокат, аз съм му приятел. Защо го направи? Защо? Защото ми писна. Да ме притискат, да ме натискат. Писна ми да съм келнер. Кой те натискаше тебе, бе, Росене? Кой ме натискаше тебе, бе, Росене? Не знаеш ли как се натиска по телевизиите? Обясни ми. Един се обажда на продуцента, той се обажда на тебе. Той ще гостува, оня няма да гостува. Аз не искам да плюя BTV. Аз искам мир с тях. Аз им подадох ръка. Те ми подадоха нещо, което аз няма да поема. Съжалявам, не съм свикнал да го поемам. Рисковано е това, което правиш. И знам, че е рисковано.
искаш ли да бъдеш обичан политик? Искам да бъда действащ политик. Искам да направя нещо за тия баби по селата. За тия млади хора, които си тръгват. За тия хора, които живеят с 200 лева. Защото на Сергей Станишев и Бойко им е лесно, дето си писали, че един има 5000 лева спестяване, а другия колко там? 15. Това верно ли е според тебе? Че аз имам повече от тях. Аз съм по-богат от Бойко Борисов и Сергей Станишев взети заедно. Това е пълен... Да не казвам тая дума. За топка започва ста. Ти завърши декларацията с призива с нами Бог. Да. Това каква война е? Това е войниците влизат такава война. Това е кръстоносен поход. Срещу? Срещу омразата, корупцията, ожесточението. Аз съм за Съединението прави силата. Знаеш ли? Ще ти кажа една история. Може би не я знаеш. Знаеш марша новото гробище на Сливница? Автор на текста е Иван Вазов. Да. Националист. Да. Автор на музиката Иван Минков. Герой от Балканската война. Майор. Комунист. Взривил в Света неделя. Когато лявото и дясното са така, ние се избиваме и затъваме. Когато са заедно, ставаме така. В момента обаче Бареков днеска е казал, че ще, като дойдат на власт, ще арестува Борисов. Казал ли го е това? Да. Ще арестуваш ли ти като вътрешен министър Борисов? Аз ли? Да. Какво ти кажа? Аз съм бил близък с него. Ако имам достатъчно доказателства, ако имам заповед, да. Но не като Роман Василев, Николай Цонев. Падни на колене, ти си престъпник. Ще го арестувам културно. Ако не се е съпротивлява. Хората трябва да се страхуват от Росен Петров, ако дойдеш на власт. Хората не, но други трябва. Сиви спацен парабелум. Ако искаш мир, готви се за война. А колегите те нападнаха? Жестоко. Винаги. Тебе не те ли нападнаха, като мина от една телевизия в друга? Не. Не, по този начин не. Ти не си минал от една телевизия в друга. Ти мина от телевизия в партия, което си е твое право. Това е яда на българина. Защо не? Аз, то лепя точно, аз то го знам от такъв. Не е това. Това е. По-скоро е... Не кажа, че това е завист, а никой не ти завижда, да бъди сигурен. По-скоро е... Да. Добре. Смятат, че се продал, това казват. Не съм се продал. Аз не съм като тях. Те се продават всеки ден, без да знаят. Искат да кажа, че презумпират. Искам да кажа, че ги продават без да знаят. Те вършат така черна работа. Ти си, нали, помниш, което правиха Гергьов ден? Тогава беше весело и горе-долу беше така. Имаше, между другото, ако не беше висока активността тогава царя 2001 година, тогава Гергьов ще да влезе за малко. Да. Интересно, тогава аз бях член на ръководството на Гергьовден и би ти ви не каза нито дума. Що се скача срещу едно право един журналист да стане политик? Що се скочи така? И между това е въпроси към всички колеги и тролове в интернет. Някой пусна отвратителен слух за мен, че аз влизам с политиката. Това за мен е отвратителен слух. Да. И само върху предположението, че влизам в политиката, стана голяма псовняра. Защо? Каква е тая реакция? Ние сме такова племе малко. Тогава какво си тръгнал да спасяваш? Добре, какво направя? Да избягам ли? Дядо ми не е избягал, умрява на фронта. И другия ми също. Не искам да бягам, аз съм офицер. Къде да бягам? Аз съм на Филиповци. До циганите. Няма къде да бягам. Нека излезем от тази патетика. Ти нали не си... Каква патетика? Аз си вярвам, бе, човек. Ти ако не си вярваш, окей, аз си вярвам. Да. Вярвам си. Това лошо ли е? Не, това е прекрасно, това е американско. Американско, съветско. В България казват, това пазе, че си поверва. Па нищо, нека да го американците казват, вярвам в теб. Окей. И аз казвам на хората, вярвайте си. Политиката е мръсна работа. Убеден съм. И как, ако ти си чист, предполагаме, че си чист човек. Да. Как се справиш? Ще ме отцапат. Ама аз се бия.
Ти, между другото, говориш като ранния Борисов в момента. Малко, аз ще се бия, аз ще такова, тия ги бих, в смисъл... Ние с него сме от една школа. В Симеоново. Това е журналист... Само, че аз няма да правя сделки с криминалния контингент. И няма да назнача за финансов министър Симеон Дянков. Чакай, не забравяй, че Бареков ги назначаваше преди малко, в смисъл. Окей, аз ще му дам съвет. Милиционер обижда ли те? Започвам тук по Фейсбук, Не. защото това е най-честното. Това ме прави горд. Що точно сега Мирослав Марчев пита, търпиш толкова време в BTV, що точно сега? Защото ми писна. Да, това Както е отговор. казал Карл Маркс, количествените натрупвания водят до качествени изменения. Още един въпрос, защо точно Бареков пак? Защо не отиде в реформаторския блок? Нямаше да О, псува там толкова. никой няма да. При Касим Дал, Защо пък не? турска партия, Ердоган, молите се. Добре, има и други алтернативи. Костов е там, не забравяй. О, да, веднага при него. Ремедета, масова приватизация, най-големия грабеж. Нямаше да те мачка така. Па нищо, нека ме мачкат. Аз съм жилав. Тук има някакви теории, че и понеже имаш травма, затова си изгонен от мястото си на водещ и си отишъл в политика. Да, сигурно. Нека ми видят рейтинга последните 5 години. И да видят колко е бил. Въпросът не е много умен, но ще го задам заради плурализма. Жеков пита дали си зависим от Слави Трифонов. Отговори, че защо? Не дей. Хората не има ясно. Трябва да се казва да, не. Защо се смееш, бе, човек? Трябва да имаш послание и да звучиш... Добре, не съм зависим. Ти мислиш, че аз нямам послание ли? Ти слушаш и какво ти говоря? Слушам те много добре. И след малко ще питам за конкретни неща. Питай ме. Дали Бареков е целувал твоя снимка? Емил Пендурков. Мисля, че не, но ще му дам. Това ли са новите спасители? Николов казва, Господ да ни е на помощ. Иван Минков не те желая за госта. И между другото, Диди Стойчева питахме вече. Да. Нататък. Знаеш ли какво казах днеска на митинга? Какво каза? Кажи. El pueblo unido jamás será vencido. Обединен народ е? Обединения народ никой не може да бъде победен. Да. Да. Ние с Ники имаме така спорове. Той е по-десен, аз по-ляв. И така. На кого сте марионетки? Веселин Вълков. На себе си. Тук един те уважава, но той е Бори, се казва, така че... Да. Да. Сега няма да бъдеш цензуриран, смята Надя Рангелова. Бил ли си цензуриран? Да. Така, да почнем с политиките. Ето, тук има въпроси. Сериозно ли казармата връщаш? Да, не аз. Връщаме. Партията. Партията връща казармата. Колко години? Години. 3 месеца за момчета? всички. За всички? 1 година за така нареченото мало грамотно население. Ти обичаш това население. Там то ще придобие умения, навици, квалификация, стаж и ще се научи на ред. Една колежка се обажда тук. Коя колежка? Ми работила с тебе, не ми е удобно, обиждате се си имена. Не се едно. Само ти казвам, нали, че нещата са много... Супер, да. Добре. Така, казармата връщаме. Да. Какво правим наистина с циганския проблем? Там ще ги възпитаваш казармата ли? Много от нещата е такива. Те се нуждаят от труд, от работа. Демографския проблем? Пари за майките, пари за децата. Откъде? От бюджета. И разбираш ли, че тая страна никой не работи и заради това тя е слаба и крее. Затова трябва да се даде възможност на бизнеса да бачка. Българския бизнес. Той трябва да бачка, а не чуждия. Не чест. Не ти е лесно, май. На тебе е лесно ли ти? Между другото, забавлявам се доста често. Защо също. министър? Защо вътрешен министър, а не министър на културата? Мия Касарова. Може би това ми отива повече.
Това слагане на глава в торбата ли е или начин за препитание? Митко Жеков. В турбата. Ние сме жестоко повредени от тия 25 години и всички се съмняваме, че някой отива в политиката, за да си сложи главата в торбата. Разбираш ли какъв е? Проблемът е много простичък. Знам. В недоверието към... Знам, всички съмнителни. Всички Това съмнителни. проблем не е от сега. Шейтанов има едно есе от 30-те години за така това качество на българите. Да съмнителни и да не се обичаме. Да спре да демагогстваш, да демагогстваш. Какво искаш да ти отговоря? Не, казва го Станислав Стаматов. Ни да е жив и здрав. Така, твоите действия от тук нататък. Какво правите в момента? Обикалите ли държава? Ходиме по села, по паланки С кой си говорите? с хората. Какво им казвате? Те ни казват, не ние на тях. Те ни казват, не можем да живеем така, искаме спокойствие, искаме пълен хладилник. Най-простите неща. Искам да пусна щерска си дискотека без да ме е страх. Искам да пусна детето си в парка без да ме е страх. Нали не им обещаваш пълен хладилник? Това... Не им обещавам пълен хладилник. Пълен хладилник може да им обещава бизнеса. Само с помощта на нашата държава. Що омразата ръководи цялото ни живеене? Аз имам едно обяснение. Да? След краха на националния идеал, след Първата световна война, ние се делим на леви и десни и почваме да се избиваме. Десните убиват левите, знаеш окото на Гео Милев, изгорен в пещ. После левите убиват десните. И елита си отишъл на кино. И ми е писнало за това и до ден днешен, що не ходиш в ДСБ. Еми те са се комунизъм, антикомунизъм. Това ли ни е проблема? Кой е комунист, кой е антикомунист? Не, по-скоро са тесни и широки социалисти според мен. Добре, няма значение. Това ли са проблемите пред държавата? Кои са проблемите в държавата? Еми е това. Бедността. Образованието. Здравето. Най-елементарните неща. Политиците не ходят при хората. Те са отделили. Той минава с Мерцедеса, лампата вие, отива в Бояна, затваря се, дават му едно куфърче, дрема му за баба Пена. Дрема му на 36-ти. А виж на мен ми дреме. Защо? Повече за баба Пена, отколкото за Леля Дитрих от Берлин, защото за нея се грижи Меркел. А за нашата баба Пена кой се грижи? ДПС, БСП, ГЕРБ и Атака. Мерси. Промениш си говоренето от преди. Става дума за анимацията. Да. Вълнуваш се, като говориш? Да. Срещаш с хората? Да. Притеснявам се, Има дигам адреналин. Да, има една екзалтация. Има. Това е защото си вярвам. Май, може би си тръгнал да спасяваш някой, който не иска да бъде спасяван. Не мисля така. Не мисля така. Добре, питам те. Мисля, че хората искат нещо. Искат мир, спокойствие, работа, хляб. Посланието ти. Аз, Росен Петров, влизам в политиката и ще ви оправя. Не. Но не бих допуснал Турция в Европейския съюз. Никога. На никаква цена. Не бих допуснал да говори в парламента оня къв беше вчера. Харсъзов. Какъв е той? Талибан. ДПС трябва да го изключи веднага. А след това ДАНС да го сложи в един чувал. Не де така. Защо? Ако му остават с него в една стая за 20 минути... То постига с разговорите с чувари и с тази патетика, ако не още повече противопоставяне. Нали? Идеята беше дори... Хубаво, ама и вие вчера... Дори за тебе ми е мъчно. Чакай да ти като се кажа, вашата противопоставяте. телевизия излъчи филма Падането на Константинопол. Филм? Какво? Цяла седмица
показвате как с някакъв як Какво турчин да покажем? забива знамето на Света София. Извинявай. Да бъде адвокат на TV7. Ма не искам да бъдеш адвокат на TV7, ма в какво възпитавате България? Аз да възпитавам България. Защо Турция не излъчи някой български филм? Защото това, знаеш ли що? Защото нямаме филм за излъчване. Може би под прикритие сега ще стане, но какво показва? Ставате страшни патриоти. Пак криминалната история. Така, аз имам 2 минути. После хората се палили. Ами палят се. Искам да ми ядеш 2 минути. Първо е падането на Константинопол, после е Кюсан Султан. Извиняйте. Аман заман. Как ще продължиш изречението? Как ще продължиш изречението? Нека говорят. Смелите. Те са султан на земята. Искам да кажа нещо накрая. Кажи го. Той е цитат от един велик политик. Уинстън Чърчил. Ще го прочета. Да, свободен си, да. We shall fight on the beaches. We shall fight on the red ground. We shall fight in the fields. We shall fight in the hills. We shall never surrender. Ние ще се биеме по плажовете. Ние ще се бием на земята. Ние ще се бием на хълмовете, на полята. Ние ще се бием на хълмовете. Ние никога няма да се предадем. Росен Петров. Аз също ще взема 1 минута от неговото време. Мартин Карбовски няма да влиза в политиката. Политиката е мръсна работа. Приемете го като малодушие. Изключително много е неприятно, че Мартин Карбовски остава в журналистиката, където през седмицата излъгаха поне 50 медии и написаха нещо, което нито Бареков е провокирал, нито... Предполагам, че това е инициатива на Вестник всеки ден, който там си има явно лични отношения. Омразата ще продължава. Аз мога да предложа само едно. Виж какво, кажи на омразата. О, санкта симплицитета. Да, така е, ама тя все пак слага съчки в огъня ти, нали сещаш? Да. Мога да кажа само едно. Когато няма църква, аз ще бъда църквата. Сега ще ви разкажа една история за един турчин, който покръсти децата си. И понеже наша църква му поиска 500 лева, се наложи ние да се намесим. Разбираш? Okay. Това мисля, че е по-полезно, отколкото да си политик. Поне на този етап. Всеки си има свой път. И между другото, аз ще направя няколко интервюта още с тебе, за да видим какви проблеми можеш да решиш ти. Окей. По това се разбира кой... По делата ще ги познаете. Да видим. Разбираш? Така. Има много важни неща, свързани с деца, свързани с конкретни проблеми, където трябва да се отиде и да се удари. Съгласен съм. И понеже тук не идват много хора, на които искам да поставя тези проблеми, като Борисов, примерно, с цялото ми уважение към него, ще трябва да ползваме тези политици, които идват. Точно така. Да ви видиме. Така? Да ви видим. И да ни биете, ако не вършим работа. Не, това бе. Идеята, че вече няма разговор. Да го каза. Ако Бареков се издъни, го дъвам за ухото. Това е. Между другото, ако не влезете, какво правите? Ама ние не сме бягани на 100 метра. Какво правите? Продължаваме напред. Ако не ви пуснат, бе, човек. Ще влезем, бе. Слушай ме. Ще има най-малко 10%. Добре, аз съвети не давам в този живот. Да. Обаче една молба тогава. Намалете патетиката, бе. Малко по-така. Тук този народ е чул толкова думи, които го оправят. Да е чул патетика, но не е чул хора, които да си вярват. Това е истината. Да не се окажат опасни хората, които си вярват? Защо са опасни? Защо да са опасни всъщност? Другата седмица си при Кеворг, нали? Предполагам. Да му увреда един глас. Надявам се. Ще му убие публично. Между другото, трябва да внимаваш с Кеворг, да. Да. Бъди здрав. И ти също. Каквото стане. Каквото сега бе покаже. Да.